Здравейте хора, аз съм Enchanter Gaming BG. Днес ще ви покажа новото село в Minecraft. Има доста нови къщи, като тази там. И така, сега ще изяда из къщичките. Първата къща е тази. Селото ми аз като на компютъра. Аз по XX Канал има един такъв ютубър. Той ми е един от най-добрите приятели. И той снимаше на това село, видях лично тази къща. Тук аз, както видите, съм читнал. Такива какво искам. Сега да отидем в другата къща. И така вътре сме. Ето това така не си доста яко тук. Нагоре ето тук няма нищо. Ето тук. Сега отиваме в другата къща. И така в другата сме. Тук има малко буфшелфа. Крафтинг. Втората къща е тази. Тя има някакви, които си приличат. В принцип, ето тази къща е най-голяма. Ето тази. На мен повече ми харесва там. Това село е много по-голямо от другото. Ето тук пак друга къща. Да покажа. Тази е същата, само че туалетната. Като туалетна. Аз исках, нали, нямаше да снимам, но като си читнах, нали, защото аз много обичам да читам. Като си читнах и видях, изведнъж се спадах тук в това село. Аз не исках да, нали, не го знах това село. Сега, както виждате, само бронзи съм си парал по тежен четворка. Мечове, Sharpness, петица, Fire Aspect, двойка, Efficiency, петица, кирка, Power 5 лък и Efficiency, нещо там, едно ли беше. Тук тази къщичка не видяхме. Това също така другите. И това беше от мен, хора. Ако ви е харесал клипа, моля да струшете лайк бутона и се абонирайте. Ако ви е харесал клипа,